радио. Това е музика. Много зависни жени има по света. За теб, за мен, за моята жена. Щом се чувства тя най-добре, нашата фирма оригинална е. Много зависни жени има по света. За теб, за мен, за моята жена. Щом се чувства тя най-добре, нашата фирма оригинална е. Кой ще плаща сметката сега? Кой поръчва чай до сутринта? Кой ще има пак сега шампиони на света? Кой ще плаща сметката сега? Кой поръчва чай до сутринта? Кой ще има пак сега шампиони на света? Това достига благодарение на Много зависни жени има по света. За теб, за мен, за моята жена. Щом се чувства тя най-добре, нашата фирма оригинална е. Много зависни жени има по света. За теб, за мен, за моята жена. Щом се чувства тя най-добре, нашата фирма оригинална е. Кой ще плаща сметката сега? Кой поръчва чай до сутринта? Кой ще има пак сега шампиони на света? Кой ще плаща сметката сега? Кой поръчва чай до сутринта? Кой ще има пак сега шампиони на света?